голяма вероятност отиваме към нови избори. Политическите анализатори са доста скептични за възможността да се здобием с редовно правителство. Какво означава това за агробизнеса, каквото за цялата ни икономика? Популистко наддаване за хвърляне на пари от хазната, за да се печели електорат. Мерки за подкрепа на крайния потребител заради голямата инфлация при храните от първа необходимост. Разбира се, някои с твърде спорен резултат. В цялата сложна политическа ситуация относително спокойствие носи фактът, че аграрното ведомство ще продължи да се управлява от временния политически кабинет, който е съставен от доказани професионалисти. Мнозина от фермерите ще подскочат от тази оценка, но кабинетът Гечев довърши работата на три предишни кабинета, които доста мудно работиха по националния стратегически план. И България хвана последния влак за неговото представяне на Европейската комисия. Но, както стана видно, не последва бурна радост от веста за одобрението му. Обратното, има доста бурно недоволство от някои сектори срещу залегналите ставки за подпомагане. Не е изненада, конфликтната точка отново за кой ли път стана обвързаната подкрепа. Категоричното искане още януари да се направи поправка в националния стратегически план, ще роди българския феномен. Последни предадоха документа, първи ще правят поправки в него. Да речем, че това се предприеме. Обаче, дали някой си дава сметка, че всяка страна членка има право само на една поправка годишно, включваща всички искани изменения? И така. Още не е приложен националния стратегически план, още не изплували някои негови несъвършенства и България си гърми единствения патрон. Впрочем, малцина от агробизнеса повдига другия наистина важен проблем – провеждането на информационната кампания за прилагане на бъдещата обща селскостопанска политика. Не закъснява ли тя? Та ние вече де-факто след дни влизаме в новия програмен период. Готова ли е администрацията да отговори на предизвикателствата, нови правила на играта? Как да се стиковат двете системи ИСУН и ИСАК? Важна предпоставка както за плащанията, така също и за упражняване на определен контрол. Или ще има мотане и подаване на една и съща информация от страна на бенефициентите, които все напомнят за непосилната административна тежест, която изяжда времето им, троши нервите им. Зърнопроизводителите имат голям проблем с пазарите заради вноса от Украина. Европейската комисия си прави оглушки. Какъв е изходът от тази ситуация? А фермерите вече изчерпаха силите в настойчиво искане за защита. Пшеницата залежава в складовете, цените падат. Наскоро излезе информация за ценови срив и при рапицата. А тя е културата, иначе с трайно високи цени на международните пазари, поради което обираше луфтовете в загубата на добра печалба от зърнените култури. Повишената условност при директните плащания, както и зелените схеми, хич не вещаят лесно изпълнение. Ще има редукция на евросубсидиите, ако не се изпълнят тези изисквания. Външна конвергенция, изравняване на плащанията за всички страни членки, да, казват от Европейската комисия, но не сега, а по-късно. Войната в Украина поднася една абсолютна непредвидимост за работата в селското стопанство. Да се добавят и нашенски недомислици, като принос за непредвидимостта е убийствено за агробизнеса. А сега на къде? Изборите могат да се окажат щупен компас.